Ой, майчица, от кога не сме снимали видео? 8 дена. Какво става, пичули? Ще играем Roblox DOS, как сте видяли. Само обаче. Аз със сигурно няма да съм сам, де. Ще съм сам. Трима-двама. Аз просто казвам, че няма да играя с приятели. Лайк, subscribe, знаете. Сега, с кой да играем? Също само да знаете, че тези, които ме гледат и имат TikTok. Чай само, искам да видя. Искам да видя само нещо. Тези, които имат TikTok. Тези хора, които имат TikTok и ме гледат. Не бе. Тези хора, които имат TikTok и ме гледат сега в YouTube. Ще оставя в коментара как се казвам в TikTok. Имам 3 профила, между другото. Ще изпратя този, който ми е най-известният, с 720 лайка. Айде бе. Кой ще влезне? Еса. Защо ме предсавакаш? Ти е много сега. Айде сега, нали много си отворен. Не! Бати ти са, бати ужасните. Не, няма да стане. Аз искам с двама да играя. Те влизат са двамата. Бати мизерниците сте. Сега то ще ме пранкне. Едно от 4. Всъщност ще сме 4. Не е проблем. Само че проблемът е защо не ми се чува играта. Обаче не знам дали ми се чува играта. What? Играта ми много бъгна. Значи съм без звук, окей. Абе, вземете ключа, бе. Те иначе не може да отключите. Майко, тия пари ги спуснаха, жал ми е за тях. Пак не се чува. Ужас, злата е направо. Майчица мила! 125 пари. Майко, аз само шкафове отвъм. Всички шкафове отвъм. Бора се дори за 5 монетки, кам ви честно. Не така е. Вие чувате ли дори вратите? Аз не ги чувам. Вие не ги чувате. Дори скринч не чувам. Наистина, просто ужас. Така. Пусня. Сега ако не е пуснал. Добре. Ще едно ще случи така и няма пусна и ръжда да има. Чакайте, бе. Чакайте ме. Дори не чувам ръжда ли идва. Съм вижда как се отвори. Никога не съм не виждал как се отваря. Чакайте малко, там много има ли някой дори? Аре бе, ти най-сетна, бе, не видях за жалост как. Дори не чувам амбуш. 12. Тук съм сигурен, че има над 20. Дори не чувам парите.
отида сам. Проблемът е, че не чувам ръщ, крич и вратите. О! Идва. Май. Добре. Бате. Тук сме. Само направо. Май. О, тук са много врати. А чекай бе. Вече скажи ми е. О, колчета. Как не ги? Бате, нищо не виждам. 15. Иска ключ. О, светна. А, не. А ти тук големите шкафове. Свети. Тук е. Тук. О. Ай. Ой, ето го. 215 пари, лате, ужас. О. Яват. Чай. Бата, играта ми бъгна. А вие къде сте? Какво? Бата, играта ми бъгна, проклета. Проклетата ми игра бъгна. И то е ужасно. Аз съм... Тук и вера ще игра. Дали познах? Аз дори не чувам дали не мигал там. Те ако мигат зад мен, аз нямаше да чуя. 23-та. Същото. Не! Той беше на път да ми я вземе. Влезе в този шкаф. Той ме прецака. Красен. Много се забави, бате. Много се забави, иначе. Бате, аз крада пари само. Ей, тук е. Сигурен съм. О! Запалка. Да. Още малко. Няма още малко, вийте, бе. Като казваш добре, мамо. Какво означава още малко? Само си свърши играта. Майчице, колко коридора има тук, бе.
майко. О, не е разпроклет. Ох, между другото той добре, че напред да го гледам. Нищо не чум. Да, аз бях дори. Ой! Сега ще обръкам страните, повярвайте ми. Да, ето казах ви, че ще ги обръкам. Още от първия път. Това е най-мраза. Добре, този път не я обърках. Окей. Хайде. Бати, ослабатите са те всички. Сега откъде я знам коя вата е. Не знаех си, че ще я сбъркам. Как не се сетих? Но малко хилд съм. Трябват ми хилове. Ой, майчице! Колко много пари. Сега дори не чувам амбуш, бебата. Той му идва на всяка врата, ама. Не само напара. Вече ме убил. Чай. Също с май идва. Проклети очи. Изобщо не ги видях. Хевата 43. Още пред. Дори не го видях. Аз мисля да се самоубие, без това съм на малко кръв. Еми хора, мисля вече следващия път. Охо. Еми хора, това ще бъде за видеото. Следващия епизод, не се знае кога може да е утре. Ще продължиме и ще минем 50-та стая. Ще се опитам, понеже не съм много добър. Така че, чао хора, оставяме така и това е за видеото. Надявам се ви е харесало.